Здравейте, приятели! В последното видео за 2017 година ще ви покажа как да си направите този празничен новогодишен маникюр. Избрах тези два цвята за основни. Вие можете да изберете каквито искате цветове. На средния си нокът ще направя акцент с тези два броката, като първо нанасям от десния, след това от левия с гъбичка, за да се получи по-наситен. На безименният си прът започвам да рисувам двете чашки. Вие можете да направите и само една, ако не ви стигне мястото. След това на показалеца си реших да нарисувам часовник, който показва 12 часа. Правя един полукръг, след което изписвам цифрата 12. Реших да използвам римските цифри, вие може да изпишете и арабските, зависи какво ви е по-удобно. Може да използвате и клечка за зъби, с която ще се получат по-прецизни линийки. След което правя и стрелката на часовника. След това добавям по още две точки от всяка страна, за да завърша циферблата на часовника. И в двете чашки добавям от броката, който е на средният ми нокът, за да изглежда като шампанско вътре в чашките. Добавям малко и от него над тях. След това реших да завърша часовника, като добавям от същия брокат, да се получи нещо като точки с него. И отново с тъмно-синият лак очертавам пространството над точките с броката. Вие може да пропуснете тази стъпка и да оставите часовника само в първоначалният му вид. Това е завършеният маникюр след добавяне на топ лака. Надявам се да ви е харесал. Ако го пресъздадете, ще се радвам да видя вашите снимки на Facebook страницата ми Василена Снейлс. Благодаря ви, че гледахте това видео, а и всички останали през изминалата година. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да виждате първи новите видеа. Пожелавам ви една година изпълнена с много здраве и щастливи моменти. Весели празници и до скоро!